Каква похвала можем да изкажем на тази, която ангелите възхваляват? Какво прекрасно слово можем да отправим към нея, след като най-високо речовитите върховни оратори са свидели от лукавите си думи от похвален венец за нея? Тази, която беземен човек стана небесна царица. Днес ние привикнали към нейната слава, към нейната духовна сила, към непостижимия за човешкия ум нейна любов, просим и получаваме от нея безброй благодеяния, помощ, утеха, надежда. С красиви слова се обръщаме към нея и в радост и тъга. Но нека не забравяме, че нейната вечна слава, божествена сила са плод на нейния земен живот. Живата вяра на Кръстната дева в Бога, божествената любов, богоподобното измерение и мъченическите и душевни страдания са образът на нейния живот. Същността на нейния подвиг е в тишината, в смирението, търпението, безграничната любов. О, майко на избавителя, о, родителко на живота, как да следвам и аз твоя пример? Ти, която от самото си раждане се готвиш да приемеш Бога, доведен в храма, превъдваш добромислие и съзерцание, с радост и трепет изслушваш радостните слова на ангелов Благовестител и смирено приемаш да носиш в островата си невместимия. А аз пропилях времето на своето оглашение на кръщението си на родение. Ти, която си родила спасителя на света, ти, която била младенеца, която бе неотдушна до него гонение и в тревоги, ти, която последваше през целия си живот, през целия подземен път и отиде на неговите страдания. А аз прекарвам живота си в суета, безгрижие и в бедност. Ти мълчаливо и безропотно прие разпятието и смъртта на единственото си чедо, но нито за миг не забрави спасителните обещания за възкресението и за вечния живот. Аз окаяния давам място на умилието и учението да ме владея. Ти, майко, незадачното слънце, прие радостта на възкресението и търпеливо понесе земните страдания, за да се удостоиш. Сам Господ да вземе твоята пречиста душа и да те сложи на небесния престол до себе си, удостоявайки да бъдеш подателица и молитвеница за всички нас. И сега заставам пред тебе и зная, че в моя живот с нищо не е подобен на твоето. Като безкрайната си милост избави от погибелта, дай ни надежда и радост да познаем и да следваме родения от тебе Христос. Тъй ние да се удостоим с възкресението и с радостни песни да възпяваме пак в бъдещия живот Твоя Син, нашия Спасител Христос. Амин.